След като подготвихме сайта, можем да пристъпим към създаване на съдържанието. Имаме да създадем две страници. Страница About и страница Portfolio. Отиваме на Content, Add Content и Основна страница. Отваряме демо текста и копираме зададения демо текст за страницата About. В текста на страницата има даден HTML код на съответната картинка. За да излезе този код, е необходимо филтърът да бъде превключен на Full HTML, в противен случай кодът ще бъде филтриран. Използваме възможността на Drupal 7 да закачим страницата директно за main менюто, с което нашата първа страница е готова и изглежда по този начин. Разбира се, тя се е появила в main менюто, реда не е добър, впоследствие ще го разместим. Аналогично създаваме втората страница, портфолио. Пропускаме да я закачим за main менюто, затова можем веднага да се върнем с редактиране от съдържание. Намираме страницата портфолио и я редактираме, като прибавяме линка към main менюто. Сега вече трябва да отидем и да подредим нашето main меню по наш вкус. Първо е страницата Home, след това слагаме Portfolio, About. Остава да създадем и трите статии. Възползваме се от възможността да прибавим картинката, която е дадена в HTML код в демо текста, в специалното поле на типа статия, което е зададено по подразбиране в Drupal 7. Както си спомняме от предишния видео урок, ние дефинирахме освен това и дисплея на това поле за пълна страница голям формат, за тизър, медиум формат. Изтриваме от демо текста HTML кода за картинката, тъй като ще я прибавим директно в полето за тази цел. Намираме картинката в директорията на темата, а тя е Sites All Them Blue Masters. И в Images са дадени картинките на Blue Masters, намираме съответната картинка, която изтрихме. С бутона Upload я вграждаме в статията.
Не е необходимо да даваме меню линк, тъй като по подразбиране статиите се публикуват на първа страница. В момента ни върна, защото не попълнихме едно задължително поле, а именно полето Destination, което прибавихме като къстъм поле. Тук се възползваме да сложим един alternate текст. Ето го това поле, което е задължително и трябва да изберем съответното направление. Прибавяме и такс, което в конкретния случай ще го ползваме за ключови думи, които са от типа autocomplete, т.е. започваме с първата дума, ако я няма, тя автоматично ще стане част от речника такс, като таксономичен термин. Прибавяме още 2-3 думи и след това ще може да ги използваме само написвайки първите букви. Ето ги таквате. Ето го и направлението. Както видяхме, това поле, едното е дадено с autocomplete, другото е с drop-down list. И двата варианта са възможни и удобни. Аналогично правим останалите две статии. Тъй като вече сме попълнили няколко таксономични термина, написвайки първите 2-3 букви, излиза съответния таксономичен термин от речника. Така действа полето, ако е дефинирано като autocomplete. Другия вариант е с предварително зададени таксономични термини и drop-down лист, от който избираме необходимия таксономичен термин. Едното е по-удобно, ако имаме повече от една възможност за избор, другото, ако имаме само една възможност. Трите статии са публикувани по реда на публикуването си на първа страница. Имаме възможност всяка статия да бъде коментирана. Кой от потребителите могат да публикуват коментари, зависи от правата, които сме им дали. Остава да прибавим още една страница. И това е страницата, с която нашите потребители ще могат да контактуват с нас, т.е. формата,
за контакти, за целта активираме модула контакт. Трябва, след като го активираме, да настроим параметрите, най-важни от които това е имейл адреса, да посочим, на който ще получаваме съобщенията, които ще ни изпращат посетителите на нашия сайт. Другият важен момент при настройката, това е настройката на правата за ползване на този модул, а именно кои потребители ще могат да ползват формата за контакти. В момента само по подразбиране е дадено на администратора да я ползва, но ние ще прибавим и другите потребители и регистрираните и анонимните, зависи от нашата преценка. Служебната страница, на която е формата за контакти, не фигурира в съдържанието. Тя трябва да се прибави съответно в мейн менюто. Има стандартен URL контакт. И сега ще я прибавим най-накрая с съответно заглавие. Казахме пътя е контакт. Ето така изглежда страницата за контакти, с която нашите потребители могат да ни изпращат мнения и съобщения. След като създадохме двете страници и трите статии, за да продължим с изграждането на демо сайта на темата Blue Masters, ни остава да създадем всички останали блокове, които виждаме, които са къстъм блокове, не са вградени и за които ние дадем демо текст, което ще стане в следващия видео урок.